Здравейте, приятели! Днес ще говорим за продукти, които са ме разочаровали последно време. Аз като цяло мога да се похваля, че не съм много от към както бяха в предното видео по тази тема, но за жал са наистина големи разочарования и сега ще се поговорим за тях. Този крем, който съм ви показвала вече в видео с грижа за кожата, за косата, съжалявам. Не е продукт, който да не мога да накарам, в смисъл, мога да го използвам, но не прави кой знае какво просто. И все едно го ползвам в повечето време, колкото да го изразходя, защото аз си взех на промоция голямата разфасовка, която е 250 мл. И мисля, че дори не съм изразходвала половината, а го имам от миналата есен, което си е доста време. По принцип продуктите на макадамия, всичко с което съм се сблъскала тяхно е доста икономично, но какво не ми харесва, първо отгоре има помпичка, т.е. продукта да се пръска. Обаче не мисля, че тази помпичка е удачна за самата консистенция на продукта, защото той е леко гъстичък, дори по-водни сте от крема, който аз харесвам и е също продукт, който се поставя на косата след като тя бъде изкъпана, за да я подхрани. Този спрей действа по същия начин, просто е от серията, която е предназначена за кадрева коса и работи за разплитането на косата. Аз имам такъв проблем, откакто косата ми порасна доста. Та консистенцията си е леко водна, но въпреки това, когато се впръска, ще го направя на ръката ми, просто моята назамата помпичка е трудна и е като пръскате два пъти и това нещо просто потъва отдолу, докато се издигне нагоре, понеже продукта е наистина гъст и не е удачна просто тази опаковка. Както казах, не мисля, че разплита косата много, дори ако прекъра с него, косата ми става на клечки, което е доста странно и не е търсен ефект от мен в никакъв случай. Другия продукт, който ме разочарова отново за коса, е на любимата ми марка Nuxe. И е доста нов в техния арсенал. Честно казано, съм пробвала доста неща от серията с мед, т.е. Revdemil. И този шампуан мирише точно като измивния гел и като гела, който е за тяло, също и като крема за ръце от същата серия, т.е. аромата много ми допада. Обаче, дори смисъл, опаковката е много хубава, помпичката наистина, когато се завъртива към заключващата се страна, потъва и се заключва и можете спокойно да си пътувате с шампуана. Имам една приятелка, която е с доста по-кадрева от мен коса и съвсем случайно преминахме на тема Nuxe и тя ми каза, че единственото нещо, което е пробвала от марката е точно този шампуан, за нея не върши никаква работа и че съжалява, че се е дала парите, защото нека опиша ефекта, който се получава при нея и се получава нещо сходно при мен. Тя ми каза, че всъщност при нея, когато си измия косата, не дава никакъв обем и някъде на втория ден се получава едно мазно петно отзад и просто не е приятно за самата прическа и оформлението на косата и мисля, че мога да кажа също и за себе си. Просто много по-бързо усещам, че се омазнява и ако оставя косата ми да изсъхне на въздух, т.е. ние суша с сешуар, абсолютно никакъв обем. Просто съм си играла супер много дни да слагам сух шампуан и сутрин и вечер, ако евентуално излизам след обеда, защото губя обема, който обикновено ми дава първоначално, от който се получава още на косата ми, като я изкъпя. При всеки се получава, нали, след като си изкъпите косата, е по-обемна, отколкото в останалите дни. Не дава никакъв обем и да, не дразни скалпа, което е супер, не съдържа там силикони и повечето вредни съставки, които са в шампуаните и нали точно това ми беше идеята малко косата ми да подиша, но не ми харесва просто. Радвам се, че е 300 мл, което е доста голямо количество. Аз се го взех от Enzo, където е 30 лева. Не, всъщност редовно се продава за 30 лева, аз се го взех от Enzo и ми излез 22. Нито 30, нито 22 лева бих платила отново за този шампуан, но ще го изразходвам до край. И сега преминаваме на продукти, които са от декоративната козметика. Мислих да правя първо впечатление на този фонтен, обаче се изкуших след като показах покупките си и придобивките си за април да го сложа на ръката си и какво видях. Първо, миризмата е точно на крем здраве. Не, че не съм фен на крем здраве, не го ползвам като цяло, защото в него има минерално масло, парафин и така нататък, не много хубави съставки, но който си го ползва е доволен, супер за него, нямам нищо против. Обаче, фондите една, сега ми е малко странно, защото крема за косата все още е на ръката ми, но ще ги избършим заедно. Фондите една, по принцип е в най-светлия цвят, имах правото да си го подбера, в който цвят мисля, че е за мен. Взех най-светлия, който се води, мисля, че...
защо не го... Ivory. Следващия беше Light и последващия мисля, че беше Medium, но не съм много сигурна. Тоест, да, нещо като среден цвят. Друго нещо, което искам да добавя е, че фонтена е под 10 лева. Много се бях зарадвала, защото си мислих, че за зрителите ми, които са малко в по-млада възраст, например тинейджърки, ще е чудесно, ако фонтена се окаже добър, защото обещава... работи малко на... нещо като последната мода да е фондютен, коректор и хайлайтер, т.е. продукт 3 в 1, мултифункционален, да ви спести продукти и така нататък. Сега ще го сложа вече на ръката си. Значи този фондютен, не знам дали се вижда дори отдалеч, е с доста силно изявен нещо като сьонгов цвят. Просто много странно нещо е това за мен. Предполагам, че това е заради розовия подтон, който са опитали да вкарат. Но... мирише на крем здраве, много е воднист и нищо не прави кой знае какво на кожата, дори има разлика с цвета с моята супер бяла кожа. Така че цвета Ivory, който обикновено в повечето линии и фондитени е много светъл, но долу-горе е неутрален, тук не е така. Не мисля, че би се харесал, особено на хората с жълтеникъв подтон и както казах, фондитена не прави нищо кой знае какво е изключително. Опаковката си е супер, не е нещо... лошо, пластмасова е между другото, не е стъклена, но ако продукта вършеше нещо хубаво за моята кожа, може би щях да го понося доста повече време, обаче цвета, както казах, въобще не ми пасва и мирише странно, държи се странно, разделя се някакси на кожата ми, малко нищо не ме впечатлява в него, че да ви кажа, че се заслужава да дадете дори 7 лева, колкото е долу-горе този фондитен. Следващото нещо е от събитието на Max Factor. Като цяло всичките продукти, които получих там, не ги ползвах след това. Фондитена и коректора долу-горе бях много ентусиазирана да ги ползвам, но се оказа, че не са мои цветове и просто се разделих с тях. Надявам се, че момичето, което ги получи след разпродажата в блога е доволна, но аз доста съжалявам за фондитена, но не ми паса цвета какво да направя. Да. И другото нещо, което беше третото, е всъщност този коректор от линията с различните цветове. Т.е. едните са за червени, другите са за тъмни кръгове, третите са за най-различни неща, които може да се случат на лицето и да искате да ги неутрализирате с някакъв цвят. Конкретно зеленият цвят действа против червенини. Т.е. тук имате пъпчица и го сложите върху нея, тя понеже е червеничка, боже всичко умалявам, ще неутрализира червения цвят и когато сложите отгоре коректора да го покриете, ще се крие по-добре. Конкретно за този метод съм съгласна, че работи. Обаче самия коректор е с много гъста консистенция. Най-добрият начин, по който открих, че работи, е когато го нанеса директно, съвсем лек слой и после с пръста си затоплям и така потупвам и самия продукт го блендирам в кожата с четка, просто седи на повърхността и не се прелива добре. Ми харесва това, че е толкова сух и освен това, в сечение на деня продължава да е толкова сух и когато леко се омазни кожата ми, където е това нещо, седи като на бучка, която е просто суха и не иска да се умекоти, въобще попие малко в кожата и да се сработи с цялата комбинация. Така че аз не мога да кажа, че този коректор ми харесва и освен това не се виждам като човек, който сутрин има време да използва няколко коректора. Аз като цяло използвам основно под очите и дори да имам някаква пъпка на лицето, я оставям да си седи и каквото е покрива фоните на ми от нея. Това оставам да е положението. Коректора за мен не върши никаква работа. Освен това много други момичета се оплакаха, че за тях тези коректори не са кой знае какво. Следващия продукт, последен, който е тип нещо, което ми е изпратено и ми е разочаровало, е този матов крем на Стор и причината, поради която не го харесвам, е, че се разтича. И така и не мога да разбера каква му е точно идеята, защото с другите матови течни червила, които съм имала така удоволствие да се сблъскам, са ме, как да кажа, те действат последния начин. Слагате продукта, той си е малко по-влажен, разпределяте го пусните, в един момент те я попиват и си остава матовия финиш. Усещат се, все едно си се сляли напълно с вашата кожа на устните.
С този не е така. Просто седи хлъзгав, не попива, почва да се разтича. Дори във видеото, което го сложих за първи път на устните си, малко съжалих след като си гледах след това кадрите, защото ужасно много се разтича и във видеото си личи, че не е добре този цвят, това червило. Цвета ми харесва, но не е това, което аз очаквам от едно матово червило и нямам намерение да се мъча отново с него. Пробвах с молив. Не е по-добро положението, разтича се и това е проблема. Едно мое голямо разочарование от продукт, който купих с голям ентусиазъм, е пудрата на буржуа. Чудесна опаковка, чудесен замисъл като цяло на самата идея за пудрата, обаче тя не прави нищо. Буквално слагам и се чудя къде е тази пудра на лицето ми, матира ли нещо, направи ли. Разбирам, че е естествена пудра, върши никаква работа. И освен това аз използвам пудра основно, когато снимам пред камера, защото, както много пъти съм казвала, лицето ми наживо не изглежда лъщящо, но самата светлина така отразява и фотоапарата така хваща лицето ми, че изглежда, че ми е мазна кожата. И аз единствен начин, по който да го ретуширам, е когато сложа обилно количество пудра и когато се погледна отблизо, се вижда пудрата, но на камера изглежда хубаво лицето. И това иска да ви кажа, че дори на камера, когато я сложа, дори мисля, че лицето ми изглежда още по-зле. Света ми пасва, даже бих казала, че по-скоро ми пасва, защото не дава никакво количество, кой знае какво на лицето. Консистенцията е тази, която ме накара да се влюбя в нея, като е пипнах с пръст, защото буквално като куприна е много е мекичка пудрата, обаче пробвах да я нося със себе си през деня, т.е. когато ми изчезне малко формите, да я нанасям като някакъв малък клас, който да подобри положението. Пак не съм така навита да продължа да я ползвам по този начин. Не е кой знае какво. Лично ви би препоръчвала да я пропуснете. Аз честно казвам, не харесах и Healthy Mix пудрата, която е на буржуа. Сега ми остана да ви покажа още едно нещо, като след това ще ви покажа и четка. И другото нещо, което съм разочарована и мисля, че голяма част от вас се интересуват какво ми е мнението, въпреки че аз вече писах ревю в блога и нали, ако влизате в блога, сте прочели какво мисля за ето тази палитра на Makeup Revolution, която имах щастието да пробвам благодарение на момичето, с което си обменяме колети. Цветовете са страхотни. Дори я ползвах в видео урок и си мисля в края на видео урока да ви споделя мнението си, но накрая казах, хайде, сега си ще направя едно дълго видео, в което говоря доста за палитрата в края и по-добре да не го включвам, но може би и съжалявам за това ми решение, защото си заслужава да отбележа, че в тази палитра матовите цветове много се пръшат. И по принцип много ми харесват като цветове, разнообразие на кафеви нюанси, но наистина се пръшат и малко трудно се преливат в кожата. Сега разбирам, че тази палитра не е нещо, което е тип Urban Decay, стила, по-висок клас имам предвид. За 3 паунда съм съгласна, че е добра палитричка. Обаче, ако решите да се развивате малко повече в грима и малко повече дините летвата, ще осъзнаете постепенно, че не е кой знае каква палитра и може да е ефтина, обаче, например, аз въобще не ми харесва факта, сега ще сложа кутията, за да не ви отразява огледалото. Тези цветове тук са много подобни, много подобни. Дори на крепача, дори на ръката, като ги сложите, има някакви такива малки нюанси, но на самото око не се различават. И все едно аз имам един цвят просто във всичките тия 4 клетки, тъй говорим, че и тези са долу-горе подобни. Силно се надявах този цвят да е много красив. Той се каза не чак толкова пигментиран, колкото очаквах. Също си мислех и за този, просто изглеждат много интересни. Единствените, които най-много ме впечатляват, може би са ето това розово и златното. От там нататък палитрата не я ползвам. Тествах я месеца, да мога да се убедя в мнението си. Не съм човек, който ще ви я препоръчам. Знам, че имат други варианти тази марка палитри, които хората много харесват. Но доколкото разбирам, тази също не е добра и за други хора, които са я пробвали и те не биха ви я препоръчвали. Аз лично ще си разделя, ще подаря на тази палитра, защото не искам да застоява, няма да я ползвам, нека някой друг да и се радва. И последното нещо е бъфинг четката на Real Techniques. Аз напоследък съм супер разочарована от тези четки, знам, че ви направих ревю, в което ги хваля, не са лоши за цената си, в която се продават в долари. Обаче тази четка, мисля, че вече виждате, тук почват космичите да се отделят и още по-лошо, в средата и има остатък от фоните, нека ви го приближа да видите.
така. Има остатък от фондютен, който не се измива от много дълго време и най-интересното е, че когато я мия, точно тук буквално се степва ситуацията, т.е. слепват се космичетата и е много странно това нещо за мен, защото четката, която си купих първа на марката, все още работи толкова добре, нищо и няма. Правила съм я много пъти, т.е. избивала съм я, мраза този израз пране на четки, но всички, които прочитах след това, една по една почва да ме разочароват. Първо беше стиплен четката, която и просто изпаднаха космичетата един ден, когато я миех. После е тази четка и усещам как още две от другите, които притежавам, постепенно се развалят. И не мисля, че проблема е в мен, защото си третирам четките винаги по един и същи начин. Другото нещо, което искам да кажа е, че забелязах, че и други момичета се оплакват от това, че след известно време самите им четки накрая започват да образуват едни сплесквания на космичетата. При тази конкретно го няма, при тази проблема е това, че се изваждат космичетата и че има фондютен, който не мога да измия и аз нямам намерение да вкарвам тези бактерии отново отгоре на лицето ми, като продължавам да си нанасям фондютена с нея. Затова ще я изхвърля. И да, колкото и гадно да звучи, ще изхвърля. И няма да се мъча повече с нея. Това са моите разочарования, които съм опитала, измивали по-скоро горчив опит. Съм имала аз горчив опит с тях. И надявам се, че видеото е било полезно за вас. Ако е така, дигнете палец нагоре. С вас ще се видим в следващото. Чао!